Здравейте, прекрасни атомианци и гости на нашия семинар. Казвам се Мария Митова и съм днес тук, за да ви представя продукт, който се използва от векове в различните култури и животинския свят. Както виждате, днес ще говорим за Atomic Fermented Noni Concentrate или ферментирал концентрат от нони на атоми. По-специално бих искала да подчертая свойствата на самия плод нони и какви качества притежава, които го правят такъв абсолютен суперплод. Целта ми днес е да ви покажа 21 причини, поради които трябва да пиете сок от нони всеки ден. Тези 21 причини бяха проучени и събрани от доктор Нил Соломон, когото виждате на екрана, и той е известен учен, който е провел обширни изследвания върху плод нони и неговите ползи за здравето. Неговите изследвания показват, че плодът е богат на ценни хранителни вещества и биоактивни съединения, които могат да укрепят имунната система и да насърчат общото благосъстояние. Чрез своите изследвания доктор Соломон дава значителен принос за по-нататъчното развитие на знанията за положителните свойства на нони и го прави достъпен за по-широка аудитория. Хората, които за първи път се докосват до нони, често казват, че са впечатлени от 3 неща. Намират плода за грозен, нужно е известно време, за да свикнат с вкуса му, а ароматът му е интензивен. Или с прости думи, той е грозноват, мирише неприятно и има лош вкус. Но нямаше ли една поговорка, която гласи: най-доброто лекарство е горчиво на вкус? Може би именно тази мъдрост ни подсказва нещо за специалните му свойства. Интересното при нони е, че се различава от другите плодове, докато повечето растения цъфтят първо, а след това дават плод, то плодовете на нони започват да растат, докато цветовете продължават да се развиват на същото дърво. Тази особеност му придава и характерната неправилна форма. Смята се, че нони произхожда от Индия и се ползва от хората по целия свят от около 2000 години. Сивата зона около екватора върху червената линия показва субтропичния климат, в който нони се е разпространил и процъфтява. В горния десен ъгъл на екрана можете да видите разрез, да видите изображение на разрез от плод на нони. Виждат се малки въздушни мехурчета, джобчета, и това представлява въздушен слой, който позволява плодът лесно да плува в вода. Благодарение на това, нони е успял да се разпространи чрез теченията на Тихия океан. Освен това, нони е много издръжливо растение, което може да вирее в най-безплодните крайбрежни райони. Фактът, че плодът нони е толкова широко разпространен по света, означава, че има и много различни имена. В Европа е известен и като плодът на щастието, а много забавно името му в Австралия – cheese fruit, или плод с вкус на сирене. Споменах в началото, че нони винаги е било използвано от животните като лечебно средство, първоначално именно от насекоми, като мравки, които са показали ефективността на нони като лечебно растение. Животните като птици, кучета, маймуни инстинктивно го използват за самолечение. Хората са наблюдавали това поведение и са започнали да използват плода и за себе си. Познаваме пример за това природно явление от ежедневието ни. Може би сте виждали кучета и котки да ядат трева, когато страдат от стомашни проблеми или паразити. Като ядат трева, те нарочно стимулират повръщане, за да отстранят вредните вещества от тялото си. По подобен начин и хората за първи път са открили лечебните ефекти на нони чрез животинския свят. Известно е, че полинезийците са носили винаги със себе си нони при своите пътувания, независимо дали на дълъг път, морски пътешествия, военни конфликти, на лов, те са ценели плода като ефективно средство срещу болести, които често се
в тропически климат. Тези многостранни приложения са довели и до почитането на нони като дар от боговете. Що се отнася до историческата употреба на този плод, тук може да видите много области на приложение, за които нони е било използвано в натуропатията и самолечението. Те включват ежедневни заболявания като треска, замаяност, главоболие, повръщане, стомашни болки, диария, кожни заболявания и възпаления. И всичко това е било преди медицинската наука да е била толкова напреднала, колкото е днес. Сега бих искала да ви разкажа по-подробно за здравословните свойства на нони. Съдържа над 200 фитохимикала, включително множество витамини, минерали и аминокиселини. Комбинацията от тези съставки може да помогне за укрепване на тялото и подобряване на общото благосъстояние. Следните биоактивни вещества са особено важни. Полифеноли. Тези мощни антиоксиданти предпазват растенията от ултравиолетова радиация и вредители и в човешкото тяло помагат за защита на клетките от оксидативен стрес и могат да намалят възпалението. Скополитин. Това биоактивно съединение има противовъзпалителни и съдоразширяващи свойства. Може да помогне за регулиране на кръвното налягане и за подпомагане на имунната система. Иридоиди. Тези вторични растителни вещества играят централна роля в регенерацията и нормализирането на болните и стареещи клетки. В природата те служат като защитен механизъм срещу стрес от околна среда и вредители. Проксиронин и ксеронин. Проксиронинът е прекурсор на ксеронин, който се образува в тялото чрез ензимни процеси. Ксеронинът е от съществено значение за функцията и регенерацията на клетките, като възстановява увредените протеини до първоначалната им структура и по този начин поддържа здравето на клетките. Дамна кантал. Това съединение е изследвано за първи път от доктор Омезава в Япония през 1993 година. В проучванията е установено, че веществото има способността да спира или забавя необичайното делене на клетки, което е характерно за раковите процеси. Поради тази причина се изследва като потенциално средство за борба с рака. Синергията на тези съставки прави нони уникален плод. Множество здравословни ползи, особено за подпомагане на имунната система, регенерацията на клетките и защита срещу оксидативен стрес. Накратко, можете да запомните, че нони е особено богат на полифеноли, иридоиди, проксиронин и скополитин. Като проучванията показват, че нони има особено високо съдържание на тези растителни вещества, които са с благоприятен ефект върху здравето. Например, нони съдържа 40 пъти повече проксиронин от ананаса, който до тогава се е смятал за основен източник на това вещество. Нони също така значително превъзхожда други плодове като киви и червена боровинка по отношение на полифеноли и антиоксиданти. Тук отново виждате доктор Соломон и 21 причини да се пие сок от нони всеки ден. Заедно със свои колеги и около 50 асистиращи лекари, той е предписвал нони на около 8000 пациента в продължение на 3 години, за да тества неговата ефективност. Те са установили ефективност от около 80%, почти във всички състояния. Проучванията потвърждават многобройните ползи от нони за здравето, включително подпомагане на имунната система, намаляване на възпалението, подобряване на храносмилането, защита срещу оксидативен стрес, стимулиране регенерацията на клетките и други. След като вече говорих толкова подробно за плода нони, нека се върнем към нашият продукт. Нашият Атоми ферментирал концентрат от нони. Атоми използва 100% органичен плод нони.
събиран от собствена ферма на компанията на остров Ява, Индонезия. Специален процес на ферментация с продължителност 1440 часа освобождава пълния потенциал на плода. Това не само подобрява вкуса, но и прави ценните съставки по-лесно усвоими. Освен ферментирал нони, продуктът съдържа натурални съставки, като сертифицирана органична кокосова захар, каламанси и натурален малтодекстринов сироп от Австрия. Тези съставки придават на концентрата приятна сладост и по-добър вкус. Няма изкуствени добавки. Един съвет от мен. Сложете нони в хладилника и го пийте студен. Ще усетите голяма разлика. А сега нека ви разкажа как се появи концентрата от нони на Атоми. Компанията изобщо не бездейства в областта на изследванията и в сътрудничество с водещи изследователски институти разработи методи за максимално извличане на здравословните ползи от ферментиралия нони. Изследванията показват, че нони има положителни ефекти върху имунната система, метаболизма и здравето на кожата. Особено забележителни са 3 патента, които Атоми притежава за въздействието върху диабет, андропауза и атопичен дерматит. Самият продукт е създаден от Атоми Ород, която е изследователска и развойна компания, основана преди 8 години по предложение на председателя на Атоми, господин Хангил Парк. Неговата цел е била да се създаде компания, която разработва висококачествени съставки и поставя нови стандарти в продуктовите изследвания. Идеята не е била просто да се използва вече съществуващи суровини, а активно да се работи върху създаването на продукти, насочени към бъдещето. Разработването на ферментиралия концентрат от нони е един от първите големи проекти, възложен на Атоми Ород. Хангил Парк изразява желанието да се създаде уникален продукт, който да се превърне във водещ продукт на Атоми. По време на своите международни лекционни турнета той е събирал плодове нони от различните страни и е предоставил ценни идеи за разработване на продукта, който да се отличава от другите нони продукти по качество. Целта не е била просто да се пусне още един продукт от нони на пазара, а да се създаде изцяло нова, подобрена рецепта. От прибирането на реколтата в Индонезия до производството в Корея, всеки етап от производствения процес се наблюдава и контролира внимателно. Плодовете нони се измиват 3 пъти, шоково се замразяват и се транспортират до Корея в замразено състояние. Там отново се проверяват и преминават през допълнителна обработка. Тази стриктна гаранция за качество осигурява, че в бутилка или пакетче с ферментиралия концентрат от нони на Атоми попада само най-доброто. В заключение мога да кажа, че Атоми съчетава традиционната натуропатия и модерната наука, за да предложи уникален и висококачествен продукт. Благодарение на специалния метод на ферментация и внимателния подбор на съставките, всеки, който иска активно да подкрепи своето здраве, може да разчита на чист, натурален и ефективен продукт. Ако търсите продукт, който съчетава традицията и иновациите, тогава нони е продуктът за вас. Благодаря ви за вниманието.